Господин Ангелов, какво ви мотивира да влезете в политиката и в борбата за местната власт? Това, което ме мотивира е, че ние идваме, открих съмишленици, с които споделяме една и съща кауза, имаме едни и същи цели и те са изцяло свързани с подобряването на живота на гражданите в нашата община. В листата участват хора, които са професионалисти в своята област и имат готови решения за проблемите в нашия град и това е, което ни отличава от останалите кандидати за местния вод. Кои според вас са най-наболелите проблеми в община Хасково? Мисля, че за 8 години бездействие проблемите са набъбнали страшно много, като основните за мен са липса на спортни съоръжения и площадки за децата, занемарена инфраструктура и лоша икономическа среда. Тротуарите по улиците са в доста лошо състояние. Като родител на малко дете често изпитвам трудности, когато трябва да се придвижваме с детската ни количка. Общината трябва да подобри спортните съоръжения, тъй като нашите деца трябва да има къде да спортуват. Спорта на първо място подобрява здравословното им състояние, след това ги учи на дисциплина и изгражда техните характери. С какво ще сте полезен за Хасково, ако станете общински съветник? Бюджетът на община Хасково е немалък и спокойно могат да се отделят средства, с които да се подпомогнат талантливи деца чрез стипендии. Смятам, че освен към децата, също така трябва да се подпомогне работата на треньорите и учителите, защото всички знаем, че в момента те не получават достатъчно средства. Купуването и продаването на гласове е престъпление.